Революция в католическата църква. След векове на пълно отрицание, Ватиканът променя позицията си за абортите. Папа Франциск обяви, че свещениците могат да дават опрощение на жените, извършили аборт. Решението предизвика много противоречиви реакции. От радост до пълно неодобрение. Католическата църква все още смята, че абортът е грях. Промяната е, че жените, решили се на тази стъпка, ще могат да получат прошка. Смелото решение е опит за отваряне на Римо-католическата църква към всички вярващи и съобразяване с реалностите на съвремието. Надявам се, че Франциск ще продължи с тези промени. Това ще направи църквата малко по-привлекателна за младите хора. Разрешението да се дава прошка обаче ще важи само по време на започващата през декември юбилейна година на милосърдието. В Римокатолическата църква абортът е толкова тежък грях, че онези, които го направят или предизвикат, стават обект на автоматично отлъчване. Дори при това условие в родната на папата Аржентина някои смятат, че църквата не трябва да премахва забраните. Според мен Бог не прощава аборта. Решението не е правилно. Като жена смятам, че детето е най-святото нещо. Други са за промените и дори не ги намират за достатъчни. Не мисля, че някой може да опрощава грехове, дори самият папа. Независимо какво казва църквата, всяка жена трябва да реши кое е най-доброто за нея.